За какво са ни омега-3? Пия аз продукт Vision Box. Ето това, което виждате. И се замислих, за какво в това пакетче са сложени 2 капсулки омега-3 полиненаситени мазнини. Приятели, омеги влизат в абсолютно всички клетки на нашия организъм. И от количество омеги в клетките на очите зависи нашето зрение. Но това не е всичко. Забележете, приятели, всички клетки. И още един факт. Именно от количество омеги в нашите клетки зависи как ще се съсирва нашата кръв и също така дали ще имаме проблем с кръвното или с холестерол.